Тогава огромните кинти почват да се наливат в спорт. Защото чичото, който ги дава, не търси толкова възвръщаемост. Той пари си има. Той гони славата и протекцията на това да бъдеш фактор. Господин Домусчиев, поздравления. Лудогорец вече е в Шампионска лига. Направихте огромни инвестиции, но пък упреците към вас не спират. Тук, доколкото знам, от Париж са тия тапети. Да, по принцип стила е Луи 14, така малко градината също е направена във версайски стил. Другото, което е 9200 лева вино предлагаш. Има и по 30. Еми, като биеме Реал Мадрид, така на една бутилка Шато Петрус. Съгласен ли си? С подходяща вечеря към нея. Звучи ли ви познато с български привкус? С абонамент и натискане на камбанката побеждавате алгоритъма и вместо него решавате какво да гледате.